Хора, днес отиваме до Синия пазар и ще пълним едни водни балони. Чакайте. Ще пълним едни водни балони и ще се пръскаме с едни други деца, които вие видяхме преди малко. Нищо. Коста. Ще се видим после. Да. С 3%. Напълза ли? Не. И хора, ако знае, че аз кой са казвам известния като в Flash Royale Pitch 2. Чакай. А в другия ми телефон съм Pitch 2018. Не, 2017, не? 2017 или 18? 17. И сега ти взели ли столетите? Моля? Столетите взели ги? Да. До Синия пазар долу има едни деца с водни пистолети, с които ще играем. И ще се боричкам. Да не стане нещо лошо. Да не стане бой-чой. Ще ви включа, когато стигнем там. Чакай малко. Бачка ли? Да, бачка. Ама... Бях прав. Грейката е няма. Ляв. Десен и вече си отнесен. Обаче, че бях прав. Това виждаш ли се? През цялото време го снимах как се ходи и си плюй. Ей, към простак си. Аз? Ще хвърлям на улицата. Плюиш през 5 крачки. Лъпя. Еми, ние стигнахме. Брат. Това ще е края.